Усмивка, усмивка, дай усмивка. Я, ти белия, ходи и го погни оня. Клавни го. Той е голяма, голяма патица това. Това дали ще влезе в пръвната? Я приближи се малко да те погне. Я имаме тия малките, как ще ги погне сега. Част от това. Примерно. Аз нещо да го нахраня, не да го... Ей, ми сега аз не виждам къде ще намериш нещо да го нахраниш. Метни му някакви пари, да. Какво бе? Какво види се?